аз съм медицинска сестра. Който мисля, че съм курва проститутка на наркоманка, да погледне първо себе си, своите неща и после да обсъжда другите. Понеже не всеки е идеален. Аз мога да кажа, че нито съм курва, нито съм проститутка, нито съм наркоманка. Значи, това те неща са неща, които най-много искам да кажа, че моя приятел ме беше оставил заради един човек, заради една жена, която писаха в медиите, че е прилича на травестит. Грижих се за майка му, грижих се, никога не съм му изневерявала, никога. Разговаряме с Анастасия, това е творчески псевдоним, нали така? Да. А иначе как се казваш? Нори Хасанова във Фейсбук. Нори Хасанова си във Фейсбука по паспорт? Норай, със си кратко от края. Норай Хасанова, това е много интересно, ти значи не си българка. Не си българка. Еми, не, че не съм българка, българка съм. А защо ти е такова турско името? Еми, защото... Не, че е такова, щом съм от България, значи съм българка. Ама си от турски етнически происход. Направо съм... Направо си туркиня, българска. Еми, може да се каже. Дами и господа, вече по време на интервютата ми взеха хората да ги заплашват. Представете си вече какво стана. Ние два ли не градим историята на шоу-бизнеса с етия двете ми ръце с улюпения гел-лак, че нямам от работа време, която да отида да си запиша частна маникюристка. Заплахи пред... Ох, изпотрепа се, хай-лайфа пред очите ми се изпотрепа. Просто аз ви казвам, че аз съм... Добрата фея на черния пиар. Значи, който го извикаме тук пред мен да седне, звезда става, бе. То заплахи, то завист, то чудо. Анастасия е казала, че победителката в конкурса ще има възможност да се снима в моя клип. Това е голямата награда. Ще ми е приятно да направите някакъв конкурс за девственици и също време... Как можете ми замесвате името, бе, човек? Кърбовски ми звъни да ме разпитва това. Сега, ти знаеш ли, където я видя, ще е на труша, разбираш ли? Ще е на труша. Имаме ли връзка с теб сега? Или се разпадна, а бен, че е тя? Това е конкурс нормален, ми това е една долна проститутка, го дава този конкурс. Ще дава изявление и се възползва от името ми, разбираш ли? Ама че ли се пише, защото ще затуши и няма да можеш да ходи, разбираш ли? Не ме познава. Да ме пострижи, няма да може да излезе на улица. Казвам, че много съм луд, брат. И сега ще идам съм вие, ще е натуша. Да ни, брат. И бива някой да я намери, че е погреб, брат. Да не мая това. Това реклама ми е, бе. Аз правя песни, албуми. Имам нови продукти, тази ще ми се намеса в моите си неща, в моя бизнес. Откъде накъде ще прави реклама на мой гръб, една долна проститутка, която се бе за 20 лева. Аз мога да се намеря да си иди. Тя пак ще прави пиар на мой гръб, разбираш? Както си говорим за конфликтите между българите и турците, и въобще тези етнически неразбирателства, какво се случва? Прекъсва ни разговора Ерик Фолк на Веца, който пък от ромски происход. Той, нали така? Майче беше от ромски происход, доколкото си спомням, и те заплашва, че ще те бие, направо ще те разпредуши или там какво беше казал нещо в този род, защото го използваш за реклама. Кажи сега каква е цялата драма между вас. Той, ако иска да ме бие, да ме бие. Ти викаш, ако те бие, значи те обича. То така е прието при сигурите. Ти ме обичам. А, така. Добре, кажи ми, чакай част за конкурса. Забравих най-важното да те попитам, той нали се провали? Да, провали се. Не се проведе. Ми може и да се проведе по-нататък. Като се съберат кандидатки. Да, лентичките са. Не, каза, че си правиш реклама на негов гръб, сега ще каже, че и аз си правя реклама на Ерик. Не иска сега пари за това. 2000 лева ще не иска за това, че го споменаваме. Аз искам по 150 лева, като ми споменат името, той кой знае колко ще поиска. Просто съм притеснена много от тази работа. Добре, ти притесняваш ли се наистина, че така те заплашва той Ерик? Не, аз не смятам, че той е лош човек. Ама той каза, че една друга вече бил разкостил така. А каза, че ще пострижа. Добре, че си с изкуствена коса. Да. Тя тази коса екстеншн, така перука, няма проблем. Може да ми махне екстеншн. Ти махне и тук това прегорялото. Мога да те попострижа. Може. А ти стана много популярна, между другото, искам да те зарадвам. Изцяло Фейсбук въртат гостуването ти в един сутрешен блог, където не знам защо си дошла несресана. Я кажи, моля ти се. Много искам да се оплача, понеже в последния момент исках да ми оправят косата и она вика, влизай веднага, пък късняваш. Ужас. Ужас. Викам, няма да вляза. Вика, влизай.
на силата изкараха в Тови, те са искали да те уразилят според мен. Еми не, просто нямаше фризьорка там. Имаше някаква гримьорка. Викам, добре ли ми е косата? Вика, да. Викам, добре ли ми е, защото аз в началото как се такова се притесних, защото косата ми беше мокра. В последния момент, не знам, се оправих за 15 минути. Аз въобще не трябваше да излизам. Наистина не трябваше да излизам. Лоши работи говорят за тебе. Може да говорят, въобще не ме интересува. Въобще не ме интересува кой какво говори за мене. Ама то е важно да говорят за теб, иначе как ще си известна? Ами, да, права си. По-добре да говорят за теб. Въобще не ме интересува, Бенче. Кой какво говори? Разбираш, аз такива трагедии съм преживяла, че няма накъде. Какви? Въобще, грижих се за майката на бившия ми приятел, който всички могат да потвърдят. Всички ми се подиграват, че бившия ми приятел е излизал с травестит някакъв. Представяш ли си? Да. Ужас. Ама това вярно ли е? Еми, аз ги видях на такова на фантастик от двамата. Ужас, това много ме съсипа мене, защото... Това е много защото... Да, аз съм била с този човек една година и някаква... Никаква... Тръгнала да го прегръща, да го целува. Аз съм била гонена от този човек, от неговата къща. Понеже като говорят за тебе разни неща, особено моят приятел, много се интересуваш кой говори за мен. Да. Така, от подценяването на един бивш приятел реших да стана певица и му доказах, че аз не съм едно нищо. Аз мога да бъда изцяла България, така че беше ме блокирал. Така че... Фейсбук те блокирал? Да, беше ме блокирал и... Така ти обидата. След това беше много обидно за мене. Така ми се сипа. Еми сега какво да кажа? Неговата приятелка е с 200 кг задник. А пък аз съм си... Я да видим твоя. Ставай. Ще е най-модерно между другото повод да кажа. Най-модерното вече не е селфи на лице, а на дупе. Така че ние ще сме първи. Анастасия, ти ще си първа с селфи на дупе. Първа с селфи на дупе ще си ти. Да не кажа, че в България сме изостанали световните модни чака, тенденции. Чакат, заведите ги смятат за проститутки, понеже продават гласа си. Ама те може... продават гласа си. И включително в това парадират и за тялото. Обаче проститутството е много грозно. А знаеш още какво ако се говори за теб сега, сетих да попитам, че си наркоманка и си на това интервю по сутрешния блог, там където си с мократа коса, надрусана. А, не. Приятелките ми могат да потвърдат и всички около мен, че аз не се друсам. Нямам толкова пари. Скъпо. А, добре. И после няма да мога да спя, ужас. Добре, кажи ми, защо ти имаш образование за медицинска сестра, защо не искаш това да си го работиш? Не, аз съм си го работила. Аз мисля да си отворя моя болница, някаква клиника. Сериозно? Да. Ма ти имаш страхотни планове. Да, искам да помагам на хората. Ако брат Пулев те е свалял? Да, защото съм руса, не той си сваля всички. Руси момичета, и тебе ще сваля, ако те види. Мене изобщо не ме сваля, като ме види. Даже гледа да не ме вижда. Предпочита да не ме вижда. А, добре, той мен е като Кличко. Гледа да не се вижда с мен. Тодор Славков ми е приятел. Приятел ти е Тодор. Ма той на Зорница Линдарева е приятел. Аз имам снимка с него, като беше с скалата. Значи този човек, нека да не кажат никаква лоша дума за него, защото аз гарантирам, че е много благороден. Ама малко пие значи, повече. Може така, може да приоти някакъв бездомник от тях. Значи, това жалко, че пие толкова много, обаче не може да го съдиме. Не е лош, иначе не е казваш. Не е лош, даже и като се напие, да. Много е такъв симпатичен. Добър човек. Добър човек, да не е буклук, за разлика от някои хора. И ти си добър човек. И ти си добър човек, Албенче. Това е вярно. Ти си забавно, просто обичаш да правиш шоу и това е. Щом те радва, що пък да не правиш? Те и хората се радват на моите шоуа. Се радват, да. Да. Добре, сега, знаеш ли кой е най-хубавия въпрос, който трябва да се зададе, като взимаш интервю от някой, ако взимаш някой път? Какви са бъдещите ти творчески планове? Еми, не знам. Искам, може би, най-хубавата кола в София да се взема сега. Гляй най-хубавата кола в София. Не знам, някакво BMW, последен модел. Или някакво Porsche. Добре, ама ти откъде ще изкараш толкова пари? Е, мога да имам спонсор, някой да ходя с някой министър. Боже. Шегувам се.
Аз не може щях да хода по пред шоу румите да гледам кой министър купува БМВ. Може би родителите ми имат достатъчно пари да ми купят. Добре. Еми добре, пожелаваме ти като си купиш тази кола да идваш да ни взимаш от вкъщи да ни караш по партията. Естествено, да. Обещаваш ли? Да, даже такова. Даже червено килинче слагам. Добре. Добре, дами и господа, това беше Нурием, известна като... Не бе, мати. Как не, ма? Нурием, нали Нурием беше? Курие. Курие. Нурием, известна... Стига бе, мати. Защо не искаш ти Нурием? Много е грозно. Е, как ще грозно, нали така се казваш? Не се казвам така. Норая! Боже! Да. Ама добре, що ама, ти харесва? Шоуто не, на блондинките. Не, наистина не разбрах, как се казваш Норай. Разбрах, че си... Значи Норай. Да. Какво е това У, като... Искаш малко да ми кажеш... Не искам. Много ни... Много ни... А ти... така пиваш ли си? Не. Не пия. Не пиеш, не... Не пия, не пуша и по мъже не хода.